50 лева претенции, грим, прическа, лаки, не знам си какво. Па дай ми 50 лева за маникюр, па дай ми 100 лева за прическа при Гого. Па дай ми, вземи ми живота ми, вземи! Мази жените! Обаче моля да спим с мъж, ми не мога да спим с мъж, бате. Затова си трайкаш и си бълък цел живот, батенце. Мола? Окей, мола. Маникюрче? Окей, маникюрче. Фризура? Тети, аз съм си плешив, пари не дам. На кой още сте оправял колата? На Русица Кирилова там с животните с масло. Влиза ми тук от коня ми и вика ми, вихър ми накуцва нещо. Представи от природолюбители. Викам така ли, викам Душко. Слези на земята, не съм доктор Коин, чителката е. И чупаца на Тодор Живков, бате, чайката отзад, което е проблем. Бате, тук правиме коли, всички животни от шпагата. Значи разкара кон е страшно, отзад не го знаят. И шеза и викам, дах и 15 лева, извърте ми една тръба и стръгна, което е добре. Какво мислите за републиканската пътна мрежа на България? Какво? За кое? Бате, ти нормален ли си, бе? Каква републиканска пътна мрежа, бе? Сменил съм за една година 16 000 амортисьора и 16 000 полоски, бе. Ти нормален ли си, бе? Насекъде е пълно с дупки, не мога да си карам колата, бе. Вие болни ли сте, бе? Чакай ми турата и винетка, бате, целогодишна 60 лева, бе. Как че дам 60 лева за някакви пътища, които са пълни с дупки, бе, нещастия? Как се над някой да оправи улиците, че от тази София съм село Камбоджа, бе, бате? Вие сте се повъркали, бе. Магистрала Хемос се правят 20 години, на 3 години БМВ, какво пожаха да я правят? Републиканска пътна мрежа, няма такова чудовище в България. Писта ми на вашкари, ние дни. Опрете пътищата и тогава сложите винетки. Да плащам за този духа. Първията печата. Какво? При мен е новия станал магиосник. Не, са бойче. Да вземе да оправиш пътищата и да се стегнеш малко, ще ти даме и магиосник. Ти с магиоса ме дадат? Уж ще ви партия какви ги правиш. Всички станахте магиосници. Она жена ми по-луде. Ще ти правим черна магия да ме обичаш. Значи ако ти шиднем една черна магия, Лано са, знаеш каква любов ще дам. Сопълния, вервате ми от свърх естественото. Па вервайте, ама не ме затормозявайте. Она по телевизията гледачката ми гледа. Какво гледаш, бе? Ти селски шебек, изнеден простак. Да ми като си вещичар, ми дай 3 милиона евро, ми превърни и ми дай. И ако има някакви проблеми, мините през сервиза, айде. Искам само един път да фанем некой, който краде чистачките пред блока. Направи си ***ката! Его е! Абе! Властелине на пръстените, ако искаш, се омагиосай! Властелине на пръстените! Вземи там Гадолф, Рундолф и Гандалф и... Изнервям се!